Добра среща, уважаеми зрители, на предаването на Везни. В този епизод на предаването ще ви срещна с народните певци Галя Гельова и Стойко Василев. Ще си поговорим за изминалия концерт на Стойко Василев, който така принесе едно голямо настроение и цвят в фолклорната програма на град Бургас. И също и за предстоящите празници, които всички села на територията на Бургаска област празнуват техните панаири. Така че казвам веднага добре дошли на Галя Гельова и Стойко Василев. Здравейте, добре сте дошли в Навезни. Добре сте заварили. Добре сме заварили, благодаря за поканата. Стойко, бързам веднага да се обърна към теб, защото преди месец, можем да кажем така и повече, измина концерта, но все още емоциите така са в държат всички присъстващи и участвали в твоя концерт. Залата беше препълнена, нямаше къде да са от толкова много желаещи да гледат както теб, така и другите изпълнители. Разкажи ни ти, като главно действащо лице, твоята емоция в този ден. Ами аз първо искам да кажа, щастлив съм, благодаря на тебе, на Иван Кузманов, го заснимахте, както и Филомена Странджа, Георги Николов. Ами Галя Гельова, тя беше и на първия концерт, и на втория. И казвам благодарение на жена ми, 2 години ми беше организацията за моят концерт. Концерта съм възхитен, защото много публика, много букети, много поздравителни адреси имах. Всяка певица и певец се изказа за мене. Ти го записа, пак ти благодаря. Ами аз съм щастлив, защото всяка секунда, като вървя по улиците и навсякъде хората, вика Стойко, възхищаваме се на този прекрасен концерт. Благодаря на кмета на община Бургас, на всички кметови спонсори, както Иван Кузманов и той се включи, да стане този прекрасен концерт. Ти имаш и една награда, която ти връчиха по време на концерта от Фолк Радио. Да, връчиха ми изпълнител за 2024-та, Радио Фолк, Станислав ми го връчи на сцената, Златка Ставрева ми връчи, кмета ми връчи поздравителен адрес, Средец ми връчиха, Момина църква и много други. Разкажи ми, ти винаги казваш за хората. Разкажи за себе си, за твоите емоции. Ами аз за мен си всяка секунда е работа и организация. Защото можеш да отидеш някъде на концерт, да изпееш 2 песни или да се... За мен е, както го казах на концерта и го сега го казах, най-голямата награда е публиката. Защото артист, певец, ако няма публика, за кого да пее? Най-важно едно голямо удовлетворение в... Както село стоило, вашето село, аз съм пял на панаира сега, както тази година пак, правите традициите. Всеки празник. Единственото село на Странджата и се възхищавам на село стоило. Всяка секунда, защото цялото село се събирате, правите го с любов. Както Момена църква, защото аз съм от пеещите село и Галя Гельова, 50 години се прави ени лабуля. Със желание, както и Стоило казвам. Село Стоило, няма друго село на Странджата, така да го правят празник. Всички празници. Не казвам да ми се обидят другите села, както Инджит, а Стоило е на първо място. Всеки празник, всичко. Така е. Ами аз предлагам първо да започнем, както ти започна своя концерт и предаването с Калиман Коденко, но този път ще я чуем в твое изпълнение. Така че, уважаеми зрители, предлагам да чуем Калиман Коденко в изпълнение на Стойко Василев. Thank you.
сега на нас е След тази емблематична песен, нека да си поговорим всъщност и за предаването от по-възрастните към по-младите и по-младите. Галя, ти като преподавател толкова години, разкажи ми точно този процес, защото много поколения минават, но тези диаманти, които блещукат в всичко около вас, защото едно дете си личи със сигурност, когато дойде при вас. Абсолютно си личи едно дете, когато е музикално, когато има и желание да развива тази своя музикалност. Моята преподавателка е, знаеш и твоя, Пенка Петрова. От нея съм взела тази любов към народната песен, защото съвсем случайно в първи клас попадна тогава в пионерския дом при нея. Тя ръководеше хора. От нея заобичах народната песен, истински я заобичах. Ученика трябва да следва преподавателя си, да го следва не само в песента, да го следва и като човек. Защото ние възпитаваме не само музикалността на децата, не ги възпитаваме само в песенното изкуство, а и какви хора да бъдат. И съм и благодарна поради тази причина, че ме направи този човек, който в момента съм. И искам това да предам на моите ученици, не само песента, а и какви хора да бъдат, защото това за мен е най-важно. Можем да кажем, че народната музика възпитава. Абсолютно, да. Музиката като цяло възпитава децата в нещо хубаво, в нещо стойностно, в хубава ценностна система, която в днешно време, за съжаление, започва много да ни липсва в младото поколение, така че музиката възпитава. Чудесно. Сега ни предстоят, както Стойко загадна, много панаири.
Те минаха някои, но сега август месец е така фурор, ако можем да кажем. И особено на една дата ще има много панаири в Странджа. Разкажете ни точно за този момент, когато ви се обадят да ви поканят, отивате, емоцията, която е там, местното население, както каза Стойко, не всяко село си има свой начин на празнуване. Разкажете ми вашия трепет в тези моменти. Ами аз искам да кажа благодаря на кметовите. На 3 август аз ще пея в НЖ Войвода, твоята сестра Ирена Станкова, Жечка. Не искам да ми се сърдят кметовите, защото ми са приятели и на Стоило, и на Веселие, и Бяло си. На Веселие кмета ми се разсърди, ми вика, Стойко, ти няма да дойдеш да пееш в Веселие, па ще пееш в НЖ-то ми. Вика му, Адаш, ще се обадиш 5 месеца по-рано. А те звънят 10 дена, кога дой панера, па ние сме поели ангажимент. Ами, поддържаме традициите, тогава ще пеят в Бяла вода, ние сме в Инчето, Стоило ще бъде оркестър Бургас и колегите сме пръснати и работим. Ами, това е много хубаво, че се възвръщат и ни стари традиции, които селата празнуват, всеки със своя светия или празника, който празнуват като такъв. И на този ден правят събор, или както ние се оказваме по Странджански панагир. Така че втора година вече сме на трети на първата събота на август месец в село Бяла вода, по покана на кметицата там. И това е хубавото, че във всяко село е различно. Хората са едни и същи като цяло, но възприемането е различно на нас като музиканти, като изпълнители, като певци. Хората ни възприемат по различен начин, тъй като те самите очакват, имат някакви очаквания, понякога не се препокриват, понякога се препокриват и то много, така че е интересно за нас много. Някоя случка ще ми разкажете интересна за тези панаири. Помислете си, нашите зрители ще чуят в изпълнение на Галя Гильова «Зачу се в село». Зачу се в село, прочу се Мариголя.
детето. Надявам се, че вече така във вашето съзнание е изникнало някоя интересна случка на някой музикант, гайдата му да се пукне. Случва ли ви се? Или тъпан? Нещо друго? Как се възприема от хората? Въобще успявате ли така да замаскирате нещата? В повечето случаи успяваме и не разбират хората какво се случва, но понякога има и такива моменти, в които не успяваме, поне в началото. Проблеми с апаратура, да речем, това са нормални технически неща, които не зависят от нас понякога, но се умяваме по някакъв начин да замаскираме нещата, за да не разберат хората, защото те са дошли да се веселят, тях не ги интересува никакви проблеми имаме. Нашите също вътрешни проблеми, нашите изживявания, дали сме тъжени, дали сме нещо ядосани, ние трябва да сме усмихнати пред хората, за да ги веселим, защото за това сме там. Съответно и ние като видим тяхната реакция и за нас е приятно, когато те са весели, когато те са игриви. И за нас това се връща като емоция и ние предаваме обратно, т.е. това става едно колело, което се върти и емоцията се препредава. Има ли песен, която хората я пожелават на всеки панаир? По-разпознаваема има, песен. Защото аз пак го казвам и го казах и на тебе на концерт. Аз съм влюбен на Иван Полинчев. Като отидем на панагиря в Варшило, ето Галя, тя ще каже, сме били заедно и Саша, те само искат бавни песни. И си е на Иван Полинчев. Ние като седим на масата, приключи концерта, една минута да си отдъхнем, веднага кажи Мари Булчедон, кажи Митрио Мехалди, разбира. Абе, чакай, ти викаме, няма чакай, само песни искат. Както Инджето искат песните на Велко Велков. Бати Велко е от Забернума. Скоро беше рожденник. Да е жив и здрав, 80 години, аз му се обадих. Поздравяваме го и ние, нека да бъде жив и здрав. И така остави едно наследство, което можем да пеят всички. Велко ми подари неговите два диска, благодаря му. 90-та година му гледах концерт, Райна Куртева му го води. Уникален концерт, песни. Разреши ми да запиша негова песен и каза колкото песни искаш. Едната е Дона на Порте, имам. Ще я пусим сега. Да. Ето Галя, аз си казах, искам да изпееш на моя концерт, тя го каза и на тебе на интервю, да. Стояни с Бахча, защото тази песен на времето е пял Кольо Батлев, Иван Полинчев, както Теодора Стамболиева, Галя пее, и аз се пея, сега ще я пусна и аз телевизия. Хубава песен, любима, както ходила Янка Борянка и спя Катя, да. На Иван Полинчев. Аз съм Као Иван Полинчев, за мен е горе, не казвам за другите певци, аз съм влюбен всяка секунда, докато се бръсна вкъщи и си пея на Иван Полинчев песни. Добре, но аз предлагам сега, както казахте, бавните песни са така истината, ако можем да кажем, за един изпълнител. Дали я може народната песен, да чуем изпълнение на Галя Грева отново, не и на авторска песен, обаче Мари Карал съм. De
Мари Дукаца. Карлсън е авторска, но отново трябва да се обърнем към точно тези енциклопедии на народната музика. Ти сега в разговора веднага малко ми издаде, че всъщност новите ти така идеи и проекти. Разкажи ми малко повече за това. Ами аз съм казал, започвам 4 проекта големи, Живот и здрави, до година да направя голям концерт на Летния театър. Един проект ще направим с Галя Гилева, с Златка Ставрева и с Милка Андреева. Еми и благодаря на всички спонсори, обещаха, ще бъдат до мене, както Галя ще участва за до година за концерта. Да не ги изрежам, певци, ансамбли, танцови групи, като дойде деня ще го обявя. Ами аз искам да кажа за Галя Гилева, за песента, авторската и песенката. Бях вкъщи, тъмън щеше да обядвам. И я пуснаха по Тянков. Като я чух, аз се разплаках, извънах на Галя Гилева по телефона, не лъжа, ето да кажа. Да, направо целия настръхнах и се насълзих, бе. Аз дет съм певец, шо не знам и Галя, не го лъжа, това нещо Галя да каже. Веднага извънах към Галя, аз направо така се разривах, че не мога да говоря. Ми стана така чувство, да, Галя да каже. Не, не бях чувала, да. Дори тръгвахме за някъде за свирене. Извъннах направо, така ми направи ми, защото... Да, и ми взимах на колегата и ми звънна и го чувам, той си плаче по телефона. Просто ми стана едно удоволствие. Защо плаче, това вам, че какво става? Стана ми удоволствие. Не се усещам, че тя в момента вече върви по телевизията и... Защото бавната песен е важно. Извивката, орнаментиката и диапазона. Много е важна една бавна песен да я направиш както трябва. Там е майсторовъка на певец. Да, и всъщност колко, как една песен въздейства? Ами въздейства чрез емоцията на изпълнителя, предимно, чрез текста. Защото текстът също е много важен, чрез мелодията и чрез цялото чувство, което влага човек, в случай когато е авторска песен, да я създаде. Т.е. човек си изплаква душата в бавната песен и я поднася на хората, така че няма как да не се възприеме по друг начин, освен по този, по най-добрия възможен. Ти беше ни споделила в едно твое гостуване при нас, че всъщност тази песен е създадена преди няколко години, ти ще кажеш... Преди 22 години. Повече от 20-летия. Да, през 2002 година, когато завършвах Академията за музикално-танцово изпълнителство, за музикално-танцово изобразително изкуство, прощавайте, в Пловдив. Тогава дипломната ни работа беше концерт пред публика с авторски песни или много-много стари автентични песни. Аз реших, че трябва да се постарая да вложа нещо от себе си, да дам нещо от себе си, да оставя. И тогава така си измислих тази бавната песен, също и Динчова булка. И аранжаментите тогава ги направи Николай Паскалев, сега също той ги направи на бавната песен Мари Карлсън, но малко по-различно звучи. Тогава беше за огромен така оркестър, щатния оркестър на Академията и звучеше по различен начин от сега. От тогава отлежаваше тази песен. И всъщност сега, може би, почувства, че е дошъл момента да я чуе аудиторията, по да. Голямата публика. Абсолютно, да. Сега усетих, че е момента да изкарам на бял свят, за да може да се чуе.
И да се пее в случая, какво много се зарадва, нещо, че изкуството. И се пее дори. Това, че една песен може да отлежава толкова години и ето в един момент как тя въздейства и е изпята. Може би си я почувствала точно сега, че и е момента и трябва да я спееш по този начин. Да, да. Значи човека се променя, всеки изпълнител се променя и като възможности, и като разбиране в музиката. Така че тогава съм усещал по различен начин. Сега усещам по друг начин, нали, с течение на годините и с опита, и с житейския опит като цяло. Така че сега усещам различно тази песен от преди 22 години. Сега усетих, че е момента да я покажа на хората. Чудесно. Аз предлагам да чуем едно изпълнение на Стойко Василев, Дона на Порти Стоеше. Тази песен, която чухте, е на Велко Велков, всъщност. Разкажи ни малко повече за твоето познанство с Велко Велков. Ами Велко Велков го познавам от 6-7 години и преди 2 години на Панагиря в Инджието, 2 часа отидах по-рано,
отида на гости, защото той живее там, жена му от Инджетото, той е зет там, хапна ми се, ако черпи ми и вика Стойко, искам да ти направя един подарък, моя диск. Те са два диска и казва, избери си от дисковите песни да запишиш. И аз се записах с аранжамент Виктор Йорданов и звукозапис с Станчо Николов, самодивски огън, Димко Паваза, да не ги изреждам. Оркестър да, самодивски огън. Да, и направихме по Тянков и много ми харесва тази песен. Сега ще направя една негова бална песен, изненада, като я направи, тогава ще я представя. Еми, Велко за мен е голям певец, както Георги Павлов, вечна му памет, Магда Пушкарова, Тома Янчев, Петко Донака, Иван Полинчев, Сава Пол... Това са легенди на България. И искам да честитя на патерица на нашата колежка Катя Георгиева. Оня ден направи юбилей 50 години. Благодаря, че дойде на моя концерт. Да, се е така младолика, се е така гласовита. Аз казах, че изглежда на 18 години. Но на моя концерт малко се прошвикам на 18 най-малко. Трябва да се посмее човек. Ами всъщност ние ще ги гостуваме в нейната къща, как прави и замесва питките, тези прекрасни питки, защото освен таланта с музиката, тя има и талант да прави прекрасни питки, уникални питки, мога да кажа. Така че... Ама тя има и талант да шии носи, защото аз го казах на концерта. Не само да, Иро. Четете... Значи като отидем ще попитаме, за да ни покаже и още... Нейните творения. Да, други тази, творения. Тази, която беше на концерта с Стойко Василев, също е нейно творение. На прекрасна рокля. Скати, преди да излезе на сцената, говорихме, че ще ми уши новата носи за трета част Дис самодивски огън. Даже благодаря, на сцената говорите. Да, и го казахме и на публиката, ще я представя на публиката. За да не забравя, да, нали така? Да. Правилно. Благодаря и на Кате, да е жива и здрава. Талант, тя е голямо село на България, Странджата, село Кости. Баща е голям певец, свирена гадулка, Чичо Стефан, да е жив и здрав. И ето, всъщност, ти на своя концерт, така ние казахме за изпълнителите, но той беше по повод твоя втори самостоятелен диск, който издаде и първа част на книгата. Когато те интервюрах на концерта, ти ми каза чак след 10 години, че ще правиш концерт. Всъщност, сега размисли. Ами и аз, вече започваш на пълни обороти да работиш. Ами така ще бъде, че всяка година ще правя концерт. До година, следващата година Арена Бургас. Даваш заявка за още по-големи зали. Еми така казаха и по-грандиозни концерти. А пък книгата 2035, защото аз съм млад, сега събирам материал не за втората книга. Не казвай голяма дума, защото... Не, книгата няма да излезе, а пък самодивски огън, трета част диск, ще го издам до 2-3 години, ще го направя, защото сега заминавам с оркестра септември месец да записам новите песни и в коледната програма ще ги излъча по телевизия. Сега почваме лека по лека да работим, защото песни не е така лесно да запишем много бързо. Той иска работа и така нататък. Разкажете ми за този процес, защото по-познато е всеки се радва на изпятата песен, особено на живо. Но стои много труд, за да я чуеш на панаира за 5 минути примерно. Този процес, какво ви коства на вас като изпълнители? Много време само подготовка. Освен обичта към народната песен, много време само подготовка, поддържане, гласова хигиена. Лишаваме се от много неща. Аз лично много неща се лишавам. От студеничко, лятно време, когато всички обичат да пият нещо студеничко, разхлаждащо. Аз го избягвам това, за да бъда добре, за да бъда гласово добре, за да се представя добре, за да ме харесат хората. И не само. То е уважение към себе си и към публиката. Това ти да бъдеш здрава и в добро състояние, за да можеш да покажеш най-доброто от себе си. И за да се хареса най-вече, разбира се. Винаги всичко правим за публиката. Казвайки публиката, в моето съзнание така изниква въпроса, сега по-критична ли е публиката? По-така изискваща ли е от изпълнителите? Разбира се, че е по-критична, тъй като имат много вече широко виждане музикално, благодарение на технологиите, на интернет, на различни, нали... и YouTube, и Facebook. Всичко се вижда, всичко се слуша и хората развиват това усещане за музикалност в себе си и започват малко по-така музикално да слушат нещата. Не просто някаква изпята песен, а какво се пее в тази песен, как се изпява, как се изсвирва отсвира, дали е този отсвир към песента, дали е друг.
Така че са по-критични, така е, отпреди. Добре. Аз предлагам да чуем една песен в изпълнение на Стойко Василев още и аз нощи мале отидох. Разговори, музика. Вече сме към края на предаването, макар че неусетно мина времето с вас. Разкажете ми за вашите, какво нашите зрители да очакват и вашите почитатели през следващите месеци, година, защото все пак един изпълнител трябва да има напред нещо така, като ангажимент към неговата публика. Ами с Галя Гилева ще издадим един календар. И сега ще изберем с нея една песен, да я направим дует. И Станчо Николов, акордеониста, ще ни направи музика и ще я запишем в Пловдив. С Галя един ден ще седнем, ще пием кафенци, ще я решим коя, ще отидем да я направим живот и здраве. Ще... В Момина църква. Еми в Момина църква, ще я снимаме в Момина църква, защото не сме от кой ръба. Дадох идея. То благодарим ти за да. Ще я снимаме в Момина църква и така ним на 21 септември с Галя. И Димо Димов, и нейния прекрасен съпруг, ще пеем на панагиря в село Близнак. Заповядай. Добре, благодарим за поканата. Караеврем, да.
Да, надявам се, че ще имам възможност да ви посетим и да бъдем заедно на този ден. Галя, ти разкажи ни, подготвиш ли нещо, някоя ти обичаш авторските, да, обичаш да твориш? Да. След две седмици може би ще запиша в Пловдив при Виктор Йорданов. Аранжимента ще бъде на Пейо Пеев, но нека да не говорим много напред, тъй като още да не слагам тегана преди рибата да имам, но това е предстоя отново бавна авторска песен, но тя вече не отлежава толкова много години, а съвсем скорошна, от около един месец отлежава и да се надявам да си хареса. Чудесно, пожелайте нещо на нашите зрители. Пожелаваме да са живи и здрави, винаги така да тачат българския фолклор, винаги да нагледат, защото певците и артисти трябва да се поддържаме, защото това е трудна професия. Както го каза консула Янка Рубкина, певеца не е лесна професия. Все по пътища сме. И както и водеща, и журналисти, и ни ти благодарим, че ти редовно си водеща, както на Визни и на други преда, както Свети Илия в село Визица постоянно правиш, Евала ти прави да си жива и здрава, така още 50-60 години да ги правиш тия работи. Да сме живи и здрави. Аз винаги пожелавам едно и също нещо на хората, да са здрави и да продължават да слушат българска народна музика, защото това е нещото, което ни различава и което ни съхранява. Благодаря ви. А на вас, уважаеми зрители, ви пожелавам всичко добро, до нови срещи и ви оставям с една песен в изпълнение на Галя Гидова, Янка, майка си думаше. Янка, майка си думаше.